амбициите. Георги Русев, мек пас към Чочев, топката е продължена. Намеса обаче на Пламен Андреев, след това ще има добавка, сигналът дойде доста преди това. В трудна позиция можеше и да стреля. Продължи топката. Според VAR арбитрите може да бъде интерпретирана като ясна и очевидна грешка, при която Драгомир Драганов не е забелязал. Именно това ще бъде отсъждането на главния съдия. Точно така, Антонио Бутов в този момент е изгонен.